своенравието. Начало на мъдростта е разбирането, пътя Господен. В това стои начатъкът на всяко знание, полезно за човешкото сърце. Следователно, за да станеш мъдър, трябва да напуснеш своенравието, което е главна спънка във всеки живот. Своенравният човек не може да се съобрази с това, което е добро, понеже своенравието е начало на безредието, което изключва добродетелта. Всякой, който иска да напредне в живота или да добие знание и мъдрост за нещата на света, трябва да напусне своенравието, което ако не се премахне на време, ще внесе безпорядък и ще разстрои самия живот. Понеже своенравието желая да ходи в своите собствени пътища, без да мисли за техните лоши седнини. Своенравният по прищевките на своите желания иска да измени общия ред и да накара нещата да се движат съобразно с него. За него желанията на другите не важат нищо. Той е сам на себе си господар, на когото всички трябва да изпълняват своенравната воля. Своенравният човек е упорит във всичките си пътища и упорството на своенравната душа е първото начало на всичките нещастия. Защото своенравният упорит човек е немърлив към доброто на другите, а следователно към своето добро, което се включва в доброто на неговите ближни. А знайно е от опит, че намерението е майка на всички злини и ти, който искаш да избегнеш от злото, знай, че своенравието е негов баща, а намерението – негова майка, упорството – негов брат, а безразсъдието – негова сестра. И тъй, своенравието е лишено от всичките добродетели. Затова, който ходи в неговите пътища и слуша неговите съвети, няма да види добро в целия си живот. Пази се, следователно, от подобен лош нрав, който ражда злото от себе си. И ако си мъдър да разбираш тия неща, които ти се казват, блажен си, понеже от разбирането на нещата зависи твоето щастие, само те се пряко управляват от духа на Бога. И там, дето Бог сам управлява и ръководи нещата, не може да съществува никакво зло, защото Той е пълна виделина, която прониква всичко. Затова приеми знанието и мъдростта да са твои ръководители и животът ти винаги ще бъде пълен с мир и радост. Мъдростта ще те учи как да живееш и това ще постигнеш с помощта на постоянството и неуморимото прилежание, които постепенно ще развият и предадат на душата ти всичките добри качества, които и са дадени от Бога. А с тяхното развитие и разцъфтяване, твоята душа ще заприлича на обработена и добре наредена градина, в която всичките плодове на живота ти ще озряват на време и приносят изобилна жетва от всички добродетели. И тъй, ходи с пълнотата на сърцето си пред Бога и слушай всякога Неговите учения и те ще ти бъдат всегдашен съвет. Пази душата си от този лош нрав. Не давай му място да се загнезди в теб, защото с неговото влизане в твоята душа ще влезе и дявола, който хиляди лоши семена ще посее. И ще станеш разсадник на злото и стежание на ада, който ще разполага с теб както иска. И горко ти, ако лукавият се вмъкне и загнезди в теб, и адът направи път до твоята душа. Истина ти казвам, няма да излезеш здрав, докато не заплатиш с живота си. Проче, пази се от това голямо неугасимо зло, което може да те лиши от всички блага и те направи окаян завинаги. И тъй, не давай място на дявола, нито на брата му. Дръж баща му и майка му настрани, да не би да ти станат съседи. Вярвай ми, винаги ще плащаш скъпо за техните косби. Затова укрепи се в добродетелта, облечи се в истината. Въоръжи се в правдата и вземи оръжията на любовта и ще бъдеш винаги свободен от тяхната власт. Ще имаш свободата, която никой не ще ти отнеме. Ще притежаваш мира, който никой не ще ти наруши. И щастието, от което никой не ще те лиши.